И какво са, хора? Аз съм Пешо Гейминг и днес в този епизод на Brawl Stars ще видите как стигнах 20 000 купи и вдигнах си бъс Max Tier. И да, следващия, което ще пуснем е Хит и Шели с мой приятел. И ако искате още такива видеа, ударете по един лайк на видеото и се абонирайте. И после ще направим няколко игри. И нека отваряме старт дропа. Ето, цъкаме старт дропа. И бунгалак. Кинг. Става, не е много яко. Еми, да. Да започваме с игрите. Ще направим 2 или 3 игри, колкото да има за видеото. И да. Ако искате още епизоди на Brawl Stars или на други игри, напишете в коментарите. И да. Добре, отивай за горната кутийка. Бел с 3. Малко ме е хикнат. Аз се самоубил на теб. Има лук и поделя с кемпингта. Добре, 4 отбора сме. Няма друг избор, освен да кемпим, защото ще умреме. И да. Сега се надяваме за първо или второ място. За да мога да вдигаме Шели на Max Tier. Малко ще се получи дълга игра, но какво такова. Топ 3. Нищо. Карта пускаше. Да. Колко гаджета ще му се заредят за 5 секунди. Това е Емз. Добре, имам пауър. Как? Второ място. Let's go, 47 тир. Айде още 2 игри. Дай play again. Бунтовник. Аре, дай play again. Не може. И да, вече виждате, че съм 20 000 купи! Let's go! И 29. О, на моят приятел му спадна. О, Nightmare Sandy. Ще ви сложа снимка какво му се е паднал от ангелски стардроп. И да. Втора игра. Да видим как ще се справим. Let's go! Може ли му приятел да играе?
Сега кемпи. И да. Служи се си те мърда. Още са 5 отбора, което е много зле. Напомням ви да се абонирате и да лайкнете видеото. Да лайкнете. И да. До края на годината гониме 100 абоната. Или 70, не знам колко ще стигнем, или 50. И да. Айде бе, ти няма ли да се избият? Не! Ама на моят приятел нещо ботката му прави и умря. Айде! Хора, остават ми 3 купи до 48 тир. Айде, трета игра за последна игра за епизода. И да. Моя приятел много трудно. Нека да видим. Дано и тази игра да е такава. Ходи за горната, аз стигна да отбри за другите. О не, о не. Лагва, това е голям проблем. Това е много голям проблем, хора. Лайкнете, за да ми се оправи интернет. Моля ви. О, не, хора, наистина. Трябва да ми се оправи интернета. Махам си този интернет. О, не. Почва много да забива. Почва много да забива, хора. Хора, какво става? Рестартирам. Рестартирам играта. Спечелихме ли? Ма не знам какво стана. Интернета ми умря изведнъж. Това не беше честно. Let's go! Взели са ни купи. Това не е добре. Ready for duty! Какво ми става с интернета? Не е много добре. И току-що изгубих 10 win streak. Но нищо. Това ще е от видеото. Довиждане и до следващото видео.